Първата котка след Нова година. След кратка пауза, ето пак клип. А тук. Цветна котка. Много интересна. С сива шарка. Има сиво по гърба. Страхлива е, няма да ми позволи да я погаля. Ела, ще позволи ли? Ела. По главата. Тука. Много е чиста. И охранена. Грижат се за нея. Ела тук. Тръгна котката. Избяга. Стига толкова.